едно от големите клишета, които футболните коментатори са свикнали да казват преди всеки матч, е, че всичко е готово за първия съдийски сигнал в тези няколко странни, турбулентни зимни дни. Радостен миг през и по-точно в средата на ноември месец за Живко Атанасов бе повиквателното за представителния ни тим и дебюта след малко, обаче за това стреля Васил Панайотов 1-0 за Черно море. Четвърт час футбол натича, моряците излизат напред в резултата. Ето тук започна всичко. Този финт на Мазир Суа, преодоляването на опонент и впускането в предни позиции, движението на Атанас Илиев. Играч, за когото сме свикнали да говорим като тежък таран, този път показа своята мобилност, за да може да изкара това подаване. Аплодисменти не само за хората, погрижили се за терена, но и за тези, които са на трибуните. Сега обаче Александър Колев ще стреля. Първа добра възможност. И 10-то място, натрупвайки тези нестабилни резултати, напоследък се срина до долната шестица, там където се борят тимовете за своето оцеляване. Сега Черно море може да си отдъхне, защото по късмет с доза шанс топката не попадна в мрежата на Иван Дюгеров. Вячеслав Велев с острата топка, която бе отиграна от Ватко Друбаров. За щастие на македонския бранител. Играта е подновена. Васил Панайотов с много хъс и усилия успя да се пребори, за да продължи топката към Мазир Суа. Вече в наказателното поле Мазир Суа, подаване 2-0. Алекс Фернандес с гол. Мазир Суа с седма асистенция от началото на сезона. Ефектна комбинация, която праща Черно море уверено на пътя. На футболистът, който преди не чак толкова време влезе в словесен спор с своя старши треньор и затова бе порицан, оставяйки на резервната скамейка. Сега изглежда обратно реабилитиран като една от главните единици в този състав на Черно море. Какво пък да кажем за Мазир Суа? Футболист, който продължава да допринася и допринася за атаката на тима. И да, само един гол отбелязва Мазир Суа от началото на сезона. На Станислав Генчев, дали пък тя не идва късно на фона на двете допуснати попадения, дошли именно чрез зоната на Джеферсон Маняри си, респективно чрез активните действия на Мазир Суа. На Станислав Генчев като наставник, то ще видим, че Генчев завърши миналата кампания с 4 последователни матча без успех, включително 3 поредни загуби, но след малко за това, защото този гол ще открадне вниманието. Алекс Фернандес с великолепно изпълнение от далечна дистанция може би слага точка на този спор между Черно море и Крумовград. През кампанията вижте само какво направи бразилеца в състава на моряците. Благой Макинджиев просто застина. Сякаш морския леден бриз го е хванал в последните няколко минути и няма шанс да се помръдне. А всъщност това е просто една метафора за начина, по който Алекс Фернандес, що се касае до домакинствата, ще бъде още по-успешна. Остава да разберем. Нова промяна в състава на Станислав Генчев. Димитър Тонев се включва на мястото на Диего Рапосо. В този момент играта е подновена. Пас към Александър Колев. Той сваля топката към Димитър Тонев. Едно попадение е върнато. Може ли Крумоград да погледне смело към точката от този матч? Да, на пръв поглед 3 гола. Пасив изглежда като изключително сложен ребус за разрешаване, но Димитър Тонев връща това си попадение. Втори гол за Димитър Тонев от началото на сезона, след като той отбеляза срещу Левски. Тук добрата работа бе свършена и от Александър Колев. Прекрасно изпълнение в долния ляв ъгъл на вратата на Иван Дюгеров и Черно море допуска попадение в наглед прекрасно развиващ се матч.
Илев отясно ще търси пас. Балоно центриране, което все пак ще задържи опасността в близост до вратата на Дюгеров. Пашеко изчисти. Милянович към Ренан. Димитър Тонев. Добро овладяване, добро завъртане. Пас към Александър Колев. Може да стреля Колев. Рикошет, града, гол! Засада обаче е маркирана в този момент на Божидар Кацаров. Ето че Крумовград показа как може да бъде опасен, как може да бъде отново цялата ситуация. Димитър Тонев с добрите действия. Удара на Александър Колев. Интересно, защо тук бе отсъдена засада, на пръв поглед поне. 55 минути, началните 55 минути от този матч, но след това реакцията заслужава похвали. Сега Димитър Тонев търси подаване. Атаката изглежда обещаващо. Джунейта ли ще стреля? Спасяване на Иван Дилгеров. Ето го добрият шанс за Крумовград в финалните секунди. Колко близо бе състава на Крумовград в този момент да вкара трето попадение. Какъв матч само натича. И в този момент идва последния съдийски сигнал на Иво Андреев. Моряците ще празнуват гостите от Родопите.